И здравейте хора! От днешния видеоклип ще ви представя топ 5 факта за Римската империя. Ако искате да продължа с този видеоклип, абонирайте се към бака и лайкнете този видеоклип. Ако не ви хареса видеоклипа, бутона до него. Също така, ако можем до края на месец да направим 80 абоната, сега сме 75 абоната, ще бъде супер. А сега да не се отделяме темата и да започваме. Първи факт. Римската империя е една от най-дългото просъществували империи. Римската империя всъщност е започнала да съществува от 27 година преди новата ера до 476 година след новата ера, когато Западната Римска империя се разпад. Но по източната част, позната като нас Византия, пълното име Източна Римска империя, се просъществува почти 1000 години, като тя се разпада през 1453 година. Втори факт. Римската империя има такива пътища, които са дълги над 400 000 км. Римската империя е направила така добре пътищата си, че абсолютно всеки път, примерно от Северна Африка до Рим, не по вода, а сухоземно, целият път е направен по Рим. Или, примерно, абсолютно всеки път е направен до Рим. Представете си за какво нещо става въпрос. Или другото, което израза е наречен в пика на на Римската империя. При Октавиан хората са казали, всички пътища водят до Рим. Така е направен Римската империя и нейните пътища. Трети факт. Гладиаторските битки не винаги са свършили до смърт. Има един мит, който казва, че гладиаторските битки винаги са били до смърт. Всъщност не е вярно това. Гладиаторските битки много често не са завършили до смърт. Много велики бойци, които са участвали в гладиаторските битки, много често са били спасявани от публиката или от организаторите, така че този мит е разбит. Четвърти факт. Римляните имат най-развитата канализация. Точно така. Рим има най-развитата канализация, което означава, че народа по принцип е бил много по-чист от другите народи. Или по-точно, римляните имат акседуци, имат бани, които може да се къпят всички. Имали са тоалетни. Имали са абсолютно всичко. Даже доколкото разбрах, че в Рим имало над 350 бани, което означава, че римския народ или римляните са били много чисти и че са имали много добра хигиена в сравнение с други древни народи. Пети факт. Официалният език на Римската империя не е бил само латински. Всъщност, знаем много добре, че в западната част на Римската империя официалният език е бил латински, но всъщност в източната част на Римската империя официалният език е гръцки. Не официалното там пак се говорило латински, но много често също се говори и гръцки, както и много от интелектуалците на Римската империя. И някои императори са знали и латински, и гръцки. Като Марк Аврелий, той е знал гръцки и пише философските си текстове на гръцки. И отново ще има един бонус факт. И то е, че римляните имали най-здравия бетон, познава в човечеството, който е много по-здрав от съвременния. Бетона на римляните, който има специална гръцки, който е на латински език, и сега ще го произнесам. И той е Opus Clanamiticum, който се оказва много по-устойчив от сегашния бутон и даже той се възстановява
благодарение на вулканичната си пепел, която са вземели, може би, от вулкана Етна, като смес е правила бетона химически по-стабилен и по-възстановяващ се. Като бетона се развали, всъщност този бетон се възстановява. Което е много интересно. Да, от вулканична пепел, която като 80% от вулканичната пепел също се е взимала от вулкана Етна на остров Сицилия. Това беше за днес, хора. Чао и до нови срещи! Пак напомня, до края на месеца да достигне 80 абоната. Много ще ви благодаря. И лайкнете този видеоклип и се абонирайте с камбанка. Чао и до нови срещи!